Транспортната комисия в Европейския парламент предлага на Европейската комисия да отмени двойното часово време. Дебатът по темата ще бъде този четвъртък. Ние обаче ще изпреварим събитията и още днес ще се опитаме всъщност да разберем влия ли на психиката ни смяната на часовника и кое време е по-подходящо да изберем за постоянно. Дали лятното или пък зимното. За мен е удоволствие да приветствам с добре дошла в студиото психоложката Петя Събева, председател на местната организация на Сдружението на младите психолози в България. Добро утро, госпожо Събева. Добро утро. За пореден път в нашото студио. Сега обаче ще нищим темата за часовото време, за часовника. Влияе ли смяната на часовото време? Започнем с това. Разбира се, че влияе смяната на часовото време. Влияят и сезони, смяната на сезоните. Часовото време като понятие, смяната на часовото време, всъщност те са го въвели в последствие, някъде 79-та година, ако не се лъжа, са въвели лятното часово време и то са го въвели по така основно икономически съображения, тъй като са се опитвали да спестят енергия, понеже деня е по-дълъг, да се икономиса. От тогава е било въглища, там дърва, да не е по-така. Очаквало се икономически и от една страна икономически това да повлияе по-добре, защото магазините ще работят по-късно, нали, например. От друга гледна точка се очаква да се спести енергия. Много държави са правили изследвания как влияе смяната на часовото време. В България, разбира се, изследвания не са правени. Тоест, приели сме го това, без да се направят каквито изследвания? Ние това сме го приели както много неща, да. За съжаление, в България изследвания върху влиянието на различни фактори почти не се правят. Да не говорим, че психологически изследвания нито се финансират, нито се реализират, нали, някъде по нещо, мъничко на парче, така. Но други държави са направили изследвания за това как влияе смяната на часовото време и всъщност се оказва, че при въвеждането на лятното часово време 10%, с 10% се повишават сърдечните удари. С 10% се повишават също катастрофите. Нали, това говорим за 24 часа след промяната на времето. Като след това пак са направени изследвания, след като е отпаднало това, смяната на часовото време и процента отново се нормализира. Тоест, те имат доказателствен материал за това как влияе върху здравето на човек смяната на часовото време. Да. В България такива изследвания, пак казвам, не са правени, и така че върху здравето на човек това влияе. Може би трябва ние сами да си наблюдаваме. Ние сами да се наблюдаваме, но ние няма как да наблюдаваме в общ план, защото примерно на мен и на вас може да ни влияе в момента. Като станем на 50 години, може да почне да влияе. Да. Също така това, че на мен и на вас не ни влияе, не значи, че на останалите хора, нали, или на по-голямата част от хората не влияе. Това е важен фактор, защото когато се взима някакво решение, то трябва да се гледа в глобален мащаб. Тоест, окей, 10% от хората, но това са хора. Нали? Ако можем да избегнем това нещо, би било добре. Освен това, навънка пак в други държави са правили изследвания за това с колко това всъщност пести енергия. И нали, тук говорим вече за екологичната част. Да. Толкова е незначително този фактор. Толкова е незначителен този фактор. И при положение, че фактора здраве е толкова висок, всъщност се оказва, че не си струва. Да. Иначе защо се получава така? Защо
защо сърдечните удари се повишават, защо хората се чувстват зле, защо катастрофи има повече. Защото това е един стрес. Това е един стрес. Човек се адаптира. На човек има нужно време да се адаптира. Освен това, в този динамичен начин на живот, който ние водим, така или иначе сме подложени на множество стресови фактори. Това е просто един допълнителен стресов фактор, който е свързан с това, например, да не закъснеем за работа. Ще успеем ли да се събудим на време, за да си преместим часовника. Нали? Не всеки има възможност електронно часовника сам да му се премества, нали, да се сверява и това. Така че, освен това, биологичният часовник, когато се настрои, самия биологичен часовник, когато се настрои на определен час за събуждане, после е много трудно да се адаптира отново. Да. И всъщност, ние сменяме часовника, сменяме времето два пъти в годината. Това нещо влияе на хората. Съня тук, може би, също е важен, защото, примерно, път спиш повече, другия път пък по-малко. Да, да. Тези нарушения в съня. Точно това е свързано с биологичния часовник, който на нас ни е по някакъв начин ни е настроен. И след това трябва да се адаптираме отново. Това е основният фактор, който ни влияе, стреса. И оттам вече идват и катастрофите, разсеян си, изнервен си, притеснен си. По същия начин сърдечните удари, нали, които са, голяма част на емоционална основа. Да, все пак говорили сме неведнъж, че стрес е също един голям фактор за тези проблеми здравословни. В днешно време той е един от основните фактори за здравословните проблеми, които имаме. Всъщност най-големия спор е кое точно време да се избере, дали лятното или зимното. А то всъщност разбираме, че лятното е било допълнителното всъщност. Зимното си е било нормалното. Да, всъщност лятното часово време е измислено в последствие и е въведено там. Да. Няколко пъти се... Дори какво бях чула, че... Единият от хората, който е искал да въведе лятното часово време, всъщност много обичал боболечки. Имал нужда повече време да прекара с тях. И чисто егоистични причини. Любовта към боболечки. Да. Всъщност, това е... Иначе хората в древността се съобразявали с слънцето. Нали? Да. Настройвали се спрямо слънце греенето и спрямо слънцето. А има ли значение все пак кое от двете ще бъде избрано? Дали зимното или лятното, или е строго индивидуално за всеки един човек, как ще го приеме? За мен е по-лесно да си, ако се променя, да си остане по стария начин, който си е с зимното часово време, което си е било по принцип, преди някой да измисли и да въведе лятното часово време. Иначе на всеки му се иска да слънцето да грее по-дълго време. Нали, деня да е по-дълъг, на други им се иска вечерта да е по-дълга. Но това, колко е часа в момента, няма значение колко време ще грее слънцето. Всъщност то не е зависимо от... часа в крайна сметка. Да. И това, да, в крайна сметка влияе всъщност самата смяна на стрелките. Това да ги връщаме назад и напред, да ги местим. Вие самата за или против премахване на смяната на времето, както разбираме, явно за. Аз лично, на мен лично не ми влияе. Поне към момента. Аз не знам, утре може да се стресирам лично. Но като имам предвид изследванията, които са правили, нали, в други държави и резултатите от тях, по-скоро съм за това да отпадне. Тъй като негативите са повече от позитивите, доколкото така съм проучвала, всъщност това, което се очаквало да се случи, нали, някакво огромно спестяване на енергия, някакви такива финансови ползи за големи фирми, компании и така нататък, това не се случва. Това е абсолютно незначителен процент. Да, в крайна сметка, за един незначителен икономически ефект не може да се иска от човешки животи. И в това число, може би, България също трябва да вземе пример.
Да. И да се правят изследвания всъщност. Това е много сериозен проблем, за който казвате. Че това е много сериозен проблем. Не се правят изследвания в България почти за нищо. Нито социални, нито психологически. Вие виждате и агресията, как в момента ескалира все повече и повече. Ние в това студия сме говорили още преди много години, може би преди 7-8 години, как трябва да се правят изследвания за... особено за младите, защото те са нашето утре. Ето сега последния случай, отново две млади момчета, които е така за кеф, както се казва, каквато и версията, убиват бездомник. 32 пъти наръгна с нож. Да, това ескалира. Това ескалира, защото не се взимат ефективни мерки. Няма как ние да прилагаме някакви мерки и няма как ние да правим нещо, което сме го видяли от някъде, без да знаем то по какъв начин ще повлияе в нашата среда. Ето, например, пак да се върнем време, финландците са решили така, добре, ние знаем ли как ни влияе на нас? Ми не, взимаме изследвания от други държави. Защо? Защото те си направили труда, интересувал ги е. И така, по този начин... няма как да тръгнат нещата, ако ние не знаем точно причините, точно факторите, които може би са различни в малките, в големите населени места, може и да не са различни. Ние прилагаме някакви мерки, които взимаме от някъде. Насляпо, точно така. Факторите за агресивното поведение, за ескалирането на агресията при децата, те са различни. Освен това, мерките, които се взимат, са абсолютно неефективни. Една от последните мерки, особено за училищата, беше за психолози. Да има повече. Да има повече психолози. Това е много хубаво нещо. Но според в момента, според стандарта, който е в България, един психолог на 1200-1300 деца. Нали, сами разбирате, че това е абсолютно невъзможно. Психолозите работят с стар инструментариум. Голяма част от методиките не са адаптирани, не са апробирани последните 60-70 години. Може да си представите все едно да се лекуваш с лекарство, което е използвано преди 60-70 години и да нямаш нови неща. Това е просто не е, абсолютно не е ефективно. Освен, че не са адаптирани методиките. Значи, ние нямаме инструментариум, който може да се прави скрининг. Скрининга представлява да се пусне една методика, която да обхване примерно тия 2-3 хиляди деца в едно училище и да видим ние от тези 2-3 хиляди деца, примерно, че трябва да се работи нали, в най-критично положение са 20, да, а за останалите 100, примерно с други 100, трябва, те са нали, не толкова спешни, да. Пак трябва да се работи с тях. Тези са така. Някаква, да се отсеят според самите. Да. Разбира се. Значи, психолозите в училище са изключително натоварени не само с работа като психолози, ами с много друга административна работа първо. Те нямат възможност физическа да обхванат всички деца. Освен това, аз от много години вече говоря, че трябва да се направят методики, които в това електронно общество, ако се направят и адаптират и апробират за български условия методики, така един пакет от методики, които в интернет или в компютърната зала да минат всички класове, нали, за по един учебен час, да ги направят. Това по някакъв начин много бързо ще даде представа една реална картина в това училище, в този град, в този регион и в държавата, какво се случва с тези деца, къде трябва да се наблегне. Ами ако положението е много критично в определен регион, в определен район, в определено училище... Да, ще се концентрират усилията там. Ще се концентрират усилията там, разбира се, ще се прати екип, например, който да подпомогне. Да. Примерно 5 човека специалисти, които за определен период да подпомогнат там. Нали? Не е идеята ние да гледаме по телевизията какво се случва и да казваме, всички да казваме, ао, колко е зле. Нали? Идеята е
да каже малко колко е зле, и, дай да видим какво ще направим какво сега. Какво ще се направи, да. Разбира се, и то да е ефективно, така че да... За да не е зле. Да. Доста така обширна тема е тази. В следващи разговори ще засегнем. Пак да се върнем на смяната на времето. Всъщност предложението е на финландците. Да кажем само с няколко думи, защо пък тези финландци искат такава промяна на времето според вас. Там те малко са по-специфични, там, особено скандинавските държави. Скандинавските държави са с така... Да, наистина има специфика при тях. Слънцегреенето при тях е по-малко. При тях са много така засилени депресивните, депресиите. Нямам представа защо са решили така. Може би просто е трябвало някой да подеме тая инициатива, но аз не виждам смисъл в това, защото доколкото аз съм запозната, в Европейския съюз всяка държава решава за себе си. Тоест, това не е задължително условие. Стига държавата да си реши, ще сменя ли времето или не, да го обяви и влиза в списъка с държавите, които сменят или които не сменят часовото време. Тоест, това не е нещо, което е... Например, ако България реши да не сменя часовото време, може да си го обяви и комисията просто да вкара в... Това в крайна сметка, с което ще излязат от комисията, са резолюциите с незадължителен характер, всъщност, така че препоръки по-скоро. Да. Госпожо Събева, благодаря ви за този разговор, за ценните съвети, които дадахте и така компетентното мнение, което изказахте по тази тема.